Стига. Ще стане лъвица. Аз все още такова филмирам, ако искаш да правиш нещо, че така. Престани пък ти бе, майна бе. Стиг сега. Престани. Стига. Не бил бе това. Само да се страши. Трябва да задържа това. Чакай, това ще държи веднага. Айде, ще го паднем. Знаеш как гърби като падне бе? Няма да паднем, давай. Ай, няма да го падваш, бе. Не е било. Това не е четвърка било. Ето така. Ай, сега ще покажа една патка, чакай. Няма така. Чакай, че ще покажа патка. Взема бригад. Кабала, Виж да се пътиш. Не. Виж да се пътиш. Може да си удара главата. Може да. Цимента. Добре. Пусни ме това. Айде да се. Може да бием? Не. Айде сега Иван. Ще ни бие Иван. Абе, така бе. Шмагал. Стига. Да го закачавай бе. Стига е така. Стига бе, майна бе. Дева и... Так, ако искаш. Ако искаш цигарата, да, аз ще държа да се отсъгат. Аж га!